В първия ден от националния протест на зърнопроизводителите край село Тенево се събраха зърнопроизводители, собственици на земя и арендатори. Рано сутринта над 20 селскостопански машини с запалени светлини достигнаха до сборния пункт, където ще останат и през нощта. Обидени сме повече отношението на министър Дянков към бранша, който е единствен по рода си, който носи печалба за държавата и си плаща данъците. Знаем, че няма пари в държавата, но се надяваме да проявят разум, защото тази година при по-дребните земеделци нещата не са много положителни, нямат добри резултати и е възможно да се стигне до фалити. Като се намалят националните доплащания, това ще даде отражение върху рентата. Искането на зърнопроизводителите, отправено към правителството, е да бъде спазено споразумението, подписано през септември, и категорично заявяват, че нямат политически искания за сваляне на правителството. Настояваме правителството да се спази обещанието. А именно тия 570 милиона, които те подписаха като споразумение с нас няколко дни преди изборите, да ги предвидят за нашия бранш. Не казвам само за зърнопроизводители. Те са за всички тия пари. За животновъди, за биловъди, за пчелари, за всякакви хора, които се занимават с земеделие и селско стопанство. В ранния следобед 93 трактора, комбайни и друга селскостопанска техника потеглиха от сборния пункт на протеста край село Тенево и се отправиха към село Окоп. С плакати господин Дянков: българското земеделие не търпи експерименти и искаме точни ангажименти за българското земеделие, ангажираните в земеделието от Ямболска област насочиха вниманието на пътуващите от и към граничен контролно-пропускателен пункт Лесово към проблемите в бранша. Въпреки затрудненото движение по главен път 1-7, недоволни нямаше. Националният протестен щаб, в който са включени представители на различни селско-стопански организации, ще решава във вторник с какви действия ще продължи националния протест, ако не бъдат проведени разговори с правителството.